Когато нашето слънце зайде и мрак настъпи в душите ни, когато сърцето спре да бие, тръгнем ни в вечността, сълзи не трябва да има в очите ви, а усмивки, грейнали по вашите лица. Защото тук оставаме това, което сме създали, и нищо няма там да отнесем. Защото сме работили, творили и дарили всичко на България, за да я има и пребъде в идни векове. Помнете, че чада сме ние на славно племе. Пазете всичко свято, българско и родно. Обичайте се и обичайте България. Музикалната компания «Родолюбие Габрово» събра в началото на септември 2015 година свои съмишленици на първия национален събор на майсторите на народни инструменти. Да бъде празник на българщината, такава беше идеята. Празникът стана. Не къде да е, а тук, в сърцето на България. В архитектурно-етнографския комплекс Етара край Габрово дадоха се среща майстори и изпълнители, ценители и любители на българските народни инструменти, музика и фолклор. Дойдоха с музика в сърцата си, пленени от основната цел на събора – да съхранява, развива и популяризира нашия занаят, който е на изчезване. И всички ние да се стремим да опазим неговата магия, да я принесем жива в бъдещето и да спомагаме за популяризирането на българските народни инструменти. Без тях – не биха звучали народните песни и свирни, песните и музиката на дедите ни. Без тях е немислимо съществуването на фолклора ни. У нас се провеждат стотици, а може би хиляди надсвирвания, надпявания, събори, панаири, изложения, фестивали и концерти, свързани с българския фолклор, традиции, обичаи и ценности. Но никой и никъде досега не е отдавал нужното внимание на значението и ролята на майсторите лютиери на български народни инструменти, а без тях просто няма да звучи музика. Това са хората, облегнали се на традицията, създават своите творби, за да могат бъдните поколения да познават своите корени, защото, както знаем, народ, който познава своето минало, има и бъдеще. Любов към всичко българско и родно, почет към българските ценности и фолклор. Това ни вдъхновява и ни кара да се посветим на идеята за провеждането на традиционен национален събор на майсторите на народни инструменти. Надяваме се това родолюбиво начинание в близко време да се превърне в един от символите на опазване на националното ни културно наследство. Да запазим това, което още е живо в сърцата ни, в нашите корени. То е истинско, стойностно и много българско. Основен акцент в първия национален събор на майсторите на народни инструменти бе неговият конкурсен характер. Съревноваваха се елитни майстори и лютиери от цялата страна. Изработените от тях инструменти бяха оценени от жури с председател гадоларят Росен Генков, концертмайстор на оркестъра на Българското национално радио. С участието на Биляна Попова, посветила свои книги на майсторите на народни инструменти и солистите на Българското национално радио, Кръсто Димов Кавал, Петко Костадинов Гайда и Любомир Владимиров Тамбура.
Журито избра най-добрите инструменти – гайда, кавал, гадулка, тамбура и тъпан за 2015 година. Те бяха изкупени от музикална компания «Родолюбие» Габрово. Това беше материалната награда за майсторите. С тези инструменти се постави началото на колекция на народните инструменти. Интересно и уникално, и се прави за първи път у нас. Това беше моралната награда за отличените. Разказ за майсторлъка им и техните инструменти, включени в тази уникална колекция, бе поместен в специална паметна книга. История на Националния събор на майсторите на народни инструменти е другото заглавие, в което ще бъде изписвана информацията за всички участници, първия и следващите издания на събора. Така ще бъдат съхранени неоспорими факти за историята и за идните поколения. Щастлив съм, че една мечта се сбъдна. Една идея, която дълги години бушува в съзнанието ми. Едно желание, което се породи от многобройните ми срещи с майсторите на народни инструменти от цяла България. Първата крачка вече е направена. И то не къде да е, а в сърцето на България, в моя роден град Габрово. Националният събор на майсторите на народни инструменти е вече факт. Искам да благодаря на всички честни, стойностни и добри хора, които се отдайно помагаха. Вратата вече е отворена. Добре дошъл на всеки, който иска да спомогне, да развием, популяризираме и обогатим този хубав празник. Празник от народа за народа. Събор на майсторите на народни инструменти. Братя и сестри българи, обичайте се. Обичайте всичко стойностно българско и родно. Обичайте България.